Ты его душ. Живо. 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 Да живо. Да что же? Где миножа, да? Снимайте. Снимайте закон. Чакай. Натисни го, фани го за крака. Дръж. Чакай, фани го за крака изнес. Фани го не се плаче. Фани, дръж. Не се умориха и кучета. И как ги мога фанеш? Фани го. Фани, гадка, не дай го такова. Не го пускай, да го. Тяло снимай тяло. Тяло? Не го такова. Пусти. Това е майстора на кучетата. Ево му правим. Това е кучето. Майстор. Айде да почуеш. Какво ще го направи? Айде, Колю. Да, стига. Да. Кръв да не направим някъде. Имам. Георги. Не трябва ще пак толкова. Това пък се вземе. Да. И като слуха, ти са го гръмнали главата, си го е взял. Браво.